Гледка от част от Момчиловата крепост. Там долу оставихме колите. И не се вижда, но горе имаше на малко боярче за катерене. Там има една беседка. Излязахме тук долу. Тук има някакви трибуни са сложили. Един кинев да загрузява гледката. И тук нагоре има още малко. Закачим. И ето е гледката от върха. Там отзад се вижда Смолян. Може би и каньона на водопадите. Гледка. Само оператор да ни падне. Тук надолу цементи разни. Козинка, къде трябва да се пада, бе? Някъде в една посока. Но там дойдохме. И тук антени да имат майките, така ще тренира селфита във Фейсбука. За майки с малки деца.